поредната смяна на тиган. През последните години ползвам предимно керамични тигани, но това, което забелязвам е, че много бързо покритието им се надрасква, губи своята цялост и се налага да купувам нов. Затова този път реших да науча повече за тиганите и да си избера такъв, който не само отговаря на условията за безопасност, но и би издържал по-дълго време и няма да се наложи да го сменям отново след една година. Затова се обърнах към специалисти, хора, които се занимават с внос на качествени съдове от много години и искам да си задам моите въпроси, свързани с това какво да гледам и как да избирам качествен тиган. Заедно с вас ще гостуваме в магазин Cook & Home на неговия собственик, който ще ни разкаже повече за тиганите и изобщо за съдовете въобще и надявам се след този разговор да мога да си избера моя нов тиган. Здравей, Недялко! Здравей, Маги! Благодаря ти, че ни приемаш тук на гости в Cook & Home. Едно място пълно с интересни съдове, кухненски пособия, така че всяка домакиня може доста време да прекара с интерес. Но нашата тема днес е да си поговорим по-специално за това аз как да си избера тиган. И имам няколко въпроса, на които се надявам да можеш да ми отговориш. Като ще започна най-напред с това. За мен е много важно съдовете, които ползвам, да са безопасни. Така че, когато говорим за съдове въобще и за тигани в частност, кои покрития са безопасни? Всъщност ти напипваш веднага една тема, която е актуална вече може би 10 години. И хората последните 5 години пък особено започнаха много да наблягат и така да търсят, да се фокусират не толкова върху цената на тиганите или съдовете за готвене, а върху това и с какво покритие са. Така, качеството. Върху това дали това покритие е безопасно, защото първата роля на покритието при съдовете за готвене всъщност е да бъде така да даде едни незалепващи свойства и качества на съда, така че като готвиме да не залепват да не залепва храната, която приготвяме в него. Но последните дълго години време свързахме тези незалепващи качества с тефлона, който обаче знаем, че не е съвсем безопасен. Тук има една грешка, която хората така не съвсем добре познават, технологията на производство. Аз съм в този бизнес повече от 20 години. И мога да кажа, че тефлон всъщност това е една търговска марка, търговско наименование на незалепващо покритие, което, първоначално в годините, когато се тиражираше и се тиражираха едни проблеми с канцерогенните материали и съдържание на тефлоновите покрития, всъщност това беше перфлуороктановата киселина, която при нагряване над 200 градуса се превръща в канцерогенен материал. Така. Тези проблеми отдавна са отстранени, така че повечето покрития съвременни, качествени на реномирани и големи производители, европейски особено, а и световни, всъщност произвеждат не само качествени, но и безопасни покрития, особено покритията, отговарящи на европейските директиви за безопасност. Така че тефлон не е лошо име и лошо покритие. Важно е да няма въпросната перфлуороктанова киселина. Тоест, като видим PFOA free, това е достатъчно ли е всъщност? Сега, това е достатъчно според директивите на Европейския съюз. На хартия. Но това всъщност не е достатъчно до толкова, че няма да има канцерогенни материали, но всъщност ако съдовете, които си купим, не са качествени и не са произведени по качествени съвременни технологии, може да се окаже, че едно принципно безопасно покритие
което не отделя канцерогенни материали и няма ПФОА и отговаря на всички стандарти на европейските директиви за безопасност, може да се окаже безопасно, защото ние го изяждаме. Ако то се отделя лесно, не е добре нанесено, не е устойчиво нанесено, всъщност ние го изяждаме. И тогава то всъщност пак е опасно. Това е проблема, който аз срещам при последните, да кажем, 2 тигана, които ползвам, които са керамични, белички, много красиво изглеждащи, но виждам, че само след няколко месеца употреба има като надиране, като нарушаване на целостта на покритието. Да, така е. Така както виждаш, тук няма бели съдове. Това не е случайно. Значи, керамично покритие в хората създава едно усещане за керамиката, нещо много твърдо, щом покритието е керамично и чисто. Да? Изглежда бяло, значи чисто. Керамичните покрития, всъщност керамиката като материал не е с добри незалепващи свойства. И затова производителите, които искат да използват търговски наименование и да кажат това е керамично покритие, създавайки в клиента едно усещане, това е много здраво, много хубаво, много хигиенично, за да има обаче и този съд незалепващи свойства, всъщност му се добавя тефлон. И то тефлон не като покритие, а като материал вътре в него, който много бързо се изпарява. Защото това е такъв тефлон, който само прави един повърхностен слой, който е по-гладък и създава едно незалепващо покритие, едни незалепващи свойства в този съд, но в рамките на 6 месеца до 1 година той се изпарява при нагряване и при използване и затова след това съдовете започват да нямат добри качества, започват да залепват, потъмняват и изглеждат вече не толкова бели и чисти. Така че аз не бих препоръчал съдове с керамично покритие, особено когато са от някои непознати брандове или от неевропейски производители, да кажем. Същото се отнася, може би, ако си спомняш, в миналото много популярни бяха чугунените съдове. Точно така. В момента сега, много трудно се намират. В разни чужди сайтове се препоръчват като много здравословни, с много вкусна храна. Аз съм си купувала, поръчала съм си от Амазон такъв. Искам да ти кажа, че въпреки, че спазих всичките там изисквания, всичко залепваше и въобще не можах да го използвам. Чугуна като материал отдавна в Европейския съюз е забранен за производство на съдове за готвене и въобще да бъде в контакт с храна. Той винаги трябва да бъде с някакво покритие. Обикновено обаче незалепващите покрития, като стандартни такива незалепващи покрития, много трудно се налагат или много трудно се прикрепват към чугунини съдове. Затова и в Европа много трудно се намират чугунини съдове. Те имат единствено едни много добри топлопроводни качества. Храната става много вкусна по друга причина, за която може малко по-късно да говорим и да ти обясня каква е тънкостта тук, но чугуна не носи, той не е добър материал за нанасене на незалепващо покритие. Затова чугунините съдове, които са разрешени в Европа, обикновено са с емайлирано покритие. Те са емайлирани. Но там има веднага един проблем. Спомняш си старите емайлирани тенджери, тигани на нашите баби, които обаче са стоманени като основа, с емайл, покритие от емайл, който обаче като се чукне някъде, много лесно се чукваше, той механично се поврежда много, много бързо и лесно, отлюспва се едно парченце от него. Когато основата е стомана, не е проблем чак такъв голям, но когато основата е чугун, вече се получава веднага една ръжда и корозия и всъщност става опасно за здравето. Ясно. Добре, т.е. има значение не само покритието, ако правилно разбирам, има значение и корпуса или това, което е под него. Кажи ни малко повече какво е важно, какво е добре, за какво да следим. И това, което аз бих препоръчал от гледна точка на опита, който имаме, трябва да избираме тежки съдове. Тежки имам предвид. Мога да ти покажа тук един разрез, структурата на един такъв съд, който не само показва дебелината на дъното, дебелината на стените. Това е съд. 10 мм. Да, 9 до 10 мм, в зависимост от размера, от диаметъра. Виж, всъщност натежава, да. Натежава определено. Но пише алуминиево тяло. Да, значи първият слой е алуминий. Това е тялото на съда, в случая на тиган.
Алуминий веднага в нас извиква една представа за изключително лек материал. И си казваме, алуминият трябва да бъде лек, тигана трябва да бъде лек, а този е тежък. Да. Така е, защото това не е чист алуминий, познат ни от ежедневната употреба в домакинството. Това са специални алуминиеви сплави, които се произвеждат специално за производство на съдове за готвене. Те са тежки не случайно. Тялото трябва да бъде масивно. И всъщност най-високия клас съдове за готвене или тигани, ако трябва да приемем така събирателния образ на съдове за готвене, което една домакиня веднага си представя и изниква в съзнанието й, те трябва да бъдат сравнително тежки, с дебели стени, за да може да имаме равномерно разпределение на температурата, акумулиране на енергията, защото това са и последните тенденции и насоки и фокус на производителите и въобще на потребителите в Европа, да спазваме, някакси да пестим енергия, но те са, когато са по-дебели, те са енергоспестяващи. Акумулират енергията, тези дебели стени и това тяло с тези специални алуминиеви сплави разпределят и акумулират температурата изключително равномерно и добре по цялото тяло на съда. И тук качеството на готвене се доближава изключително много до това с глинините съдове, с керамичните съдове, гарнета, гювечета, където всичко, знаеш, става много вкусно. Добре, обаче аз виждам, че тук освен алуминия има още 4 други слоя. Защо са нужните? Така, това е във връзка с безопасността, която споменахме преди малко. Защото е важно не само покритието да е безопасно като такова. Съвременните покритията, между другото, са на водна основа. Не само, че нямат перфлуорооктанова киселина, но те са на водна основа. Имат адхезия, т.е. пропускат, или така да се каже дишащи са, но за да бъдат безопасни, съда да бъде безопасен или тигана да бъде безопасен, покритието трябва да бъде изключително добре закрепено и нанесено, устойчиво нанесено към тялото на съда. И ето тук вече са скъпите и модерни съвременни технологии на производство, които, както ти виждаш, има самия процес на производство, представлява нанасене на 4 слоя покритие върху базата, върху алуминиевото тяло. Имаме първи слой, който е от титаниев окис. Върху него се слага и се нанася един слой, който е антикорозионен. Така че да няма корозия от тялото към храната. След това се слага керамичен слой, за да може да се получи твърдост на самото покритие, защото керамиката, както казахме в началото, тя няма незалепващи свойства, но е изключително твърда. За да придадеме твърдост на самото покритие и устойчивост, по-дълга употреба или трайност, се нанася керамичен слой. И най-накрая е незалепващото покритие. Тоест това, което ние гледаме в повечето случаи, нали, само покритието, ние виждаме това. Това, което е важно, е и базата под него. Или ти ми беше дал едно много интересно сравнение с ако нанасяме скъпа боя върху стена, която не е шпаклована, грунтирана. Така, мога да дам много сравнения. Някои могат да бъдат насочени и към жените, към дамите, някои могат да бъдат насочени и към мъжете, но всъщност в най-общ смисъл, ако искаме да боядисаме една стена в дома, много е важно подготовката на основата, самата стена да бъде добре шпаклована, подготвена, след това с един междинен грунт, след това има един специален грунт, който е следващото ниво и най-накрая се получава боядисването, за да имаме една добре изглеждаща, изгладена и устойчива боя. Така и с нанасянето на покритието при съдовете. Значи, ако трябва да обобщим, важно е да следим нашите съдове, които си купуваме и ползваме, да отговарят на стандартите на Европейския съюз. Тоест, добре би било, ако са произведени в Европейския съюз, съответно също да следим това да са PFOA-free, да бъдат сравнително дебели, тежки, като стени. И може би да ни кажеш някакви конкретни марки, защото тези указания са доста ценни, но кои европейски производители така имат добра репутация на пазара? Всъщност в Европа има изключително много добри производители. Има и по-малки фирми,
и брандове, има и по-големи, които са световни, но за съжаление при тях производството е изнесено почти изцяло в Китай, което не означава непременно лошо качество, там се гони просто цена. Ние сме заложили всъщност на немски брандове. Всъщност от повече от 16 години сме вносители и представители изключително и само на европейски брандове от Германия, Швейцария и Португалия. Добре. Така сме решили и така работиме всъщност, за да можем да представиме и да доставим в България качество, в което ние сме сигурни. Затова две от марките ни са 100% немски, с 100% немско производство. Лично съм бил в фабриките и на двете фирми. Дори една от марките ни, AMT, повече от 16 години работим с нея. Всеки неин тиган има знак за TÜV сертификат. Между другото, можеш да прочетеш тук TÜV сертификат за енергийна ефективност, качество и за безопасност. TÜV сертификат, отделно знака за PFOA-free. TÜV сертификат, за тези, които разбират и знаят, всъщност TÜV Reinhold, това е може би най-голямата световна фирма, немска, разбира се, която сертифицира изцяло промишлени стоки, услуги и нейният знак означава изключителен аргумент и доказателство за качество. Гаранция. Да, и гаранция за това качество. Това е AMT. AMT всъщност е може би един от най-добрите за мен брандове. Той е с World Best Pan, спонсор на немския национален отбор на готвачите и съответно немските готвачи. Носители на много награди за дизайн, на много награди за технологии. Ние сме с тях още от самото начало, когато бяха една сравнително малка фирма. Добре. Някоя друга марка да ни покажеш? Значи, другата ни немска марка всъщност е СКК. Отново 100% немски производител. И тук всъщност виждам един знак за нещо, което всъщност не сме споменали до момента. Във връзка с енергийната ефективност и с отношението на целия свят, на Европа и вече и в България, отношението за опазване на околната среда, за намаляване на енергийните злоупотреби, последните тенденции всъщност са за използване на индукционни котлони и съответно индукционни съдове. Ето този знак означава, че този съд, въпреки че е от лята алуминиева сплав, може да бъде използван и с индукционни котлони. Един тренд, който тук последните няколко години се наблюдава изключително растящо търсене. Добре, темата за индукцията е много интересна. Аз ти предлагам нея да я оставим за друг път, за да се фокусираме сега върху съдовете, макар че със сигурност ще е интересно да поговорим и за тази новост и изобщо за енергийната ефективност в кухнята. Но нещо друго, което се сещам да попитам, ако да кажем, избрали сме си, купили сме си един хубав тиган, ти каза, те не са ефтини, това е нормално, инвестираш в качество. Ако знам, че ще го ползвам 3, 4, 5 години, нали, нормално бих платила по-висока цена, за да разполагам с този съд по-дълго време. От какво обаче зависи това да го запазим за по-дълго време, освен, нали, качеството, за което гарантира производителя? Предполагам, начина на употреба. Разбира се, че начина на употреба има, и отношението на потребителя има огромно значение за това колко дълго ще се ползва. За съжаление, българският потребител в голяма степен много често си мисли, че като купува нещо скъпо или нещо, което производителя казва, че е с твърдо покритие, че може или има някакъв срок на гаранция и че е издръжливо, и си мисли, че всъщност може да се отнася с него изключително грубо и небрежно. Интересно, че не прави така с телевизорите си, с телефоните си. Добре, какво трябва да правим за тигана, за да го... Най-важно е почистването и поддържането. Имали сме случаи, в интерес на истината, понеже показваме или правим демонстрация за това как докато се ползва този съд, той няма нужда от почистване или от измиване, а се чисти само с една нормална кухненска хартия. Идват клиенти, които казват, аз не съм го мил 6 месеца този тиган.
което за мен е малко въпрос на хигиена. Така че много важно е отношението. Точно така. Да. Тоест да се почиства внимателно. Да се почистват се изключително лесно. Качествените незалепващи покрития всъщност правят така, че съда се почиства и поддържа изключително лесно. Повечето съдове или повечето тигани, ако бъдем така и говорим конкретно за тигана, защото това е темата, могат да бъдат мити и в миялна машина, но аз лично не препоръчвам. По-добре на ръчна. Защото всъщност много зависи. Миялната машина всъщност е една агресивна среда. Много често хората използват прах, като миеш препарат. Този прах всъщност е абразивен, той е с твърди частици. Вътре водата, която се върти, е с много висока скорост и високо налягане и всъщност има вероятност и възможност да се повреди самото покритие, чисто механично да повредим покритието. Значи, освен измиването, до каква температура препоръчваш да се готви? Има ли значение? Без да съм специалист в готвенето, това го оставям на теб в крайна сметка, защото това е въпрос на рецепта, но съвременните тенденции препоръчват готвене, ако е във фурна. Между другото, всички съвременни тигани могат да се ползват и във фурна. Така ли? Тази дръжка не е ли? Тази дръжка е устойчива до 250 градуса. Отделно ние имаме тигани, които са с една дръжка, която се сваля за по-големи размери, така че като се пъхне в фурната, може да се извади самата дръжка. Така че не повече от 180-200 градуса. 180 е един лимит, който добре но когато става въпрос за използване върху котлон, каквато е основната функция на един тиган, всъщност там температурата ние не я контролираме толкова, особено ако използваме стандартни стъклокерамични котлони. Ако използваме индукционни котлони, които ще бъдат тема, може би наистина, тя е много обширна, много интересна, съвременна тема, по която хората няма достатъчно информация. Тук хубавото е, че тези съдове, ако пак се върнем на тяхната структура, това солидно тяло, дебело дъно и дебели стени, всъщност може да прави много по-лесно и енергийно ефективно използването. Загряваме го максимално в началото и след това намаляме котлона на по-ниска степен, защото той задържа, акумулира и отдава температурата единствено в самия съд. Другото, не е нужно през цялото време да държим на висока температура, защото няма загуби на енергия. Тук загубата на енергия е много малка. В тази връзка мога да спомена, че без значение всъщност много е по-лесно да се избере на каква плоча, на кой от котлоните да използваме тигана. Единственото изискване е плочата да не бъде по-голяма от диаметъра на съда. Обратното е окей, защото дори на свещ или на газов котлон да го загряваме, този съд, точно така, той ще се загрее равномерно. Добре, и последен въпрос. Съхранението на храна, нещо, което ми спомена предварително да обърнем внимание. Да, разбира се. Всички знаят в интерес на истината, че старите алуминиеви канчета за мляко или млековарки или въобще алуминиеви тенджери, доколкото е имало, в момента не можеш да си купиш алуминиева тенджера. Всъщност всеки знае, че не трябва да съхранява храна. Това е едно изискване, което тук също е продиктувано от материалите, които се използват. Не, че те са вредни. Не, че те ще навредят на храната, по-скоро храната ще навреди. Ще може да повреди покритието, защото, както споменах и в началото, новите съвременни незалепващи покрития са на водна основа, те са адхезивни, т.е. могат да пропускат и всъщност особено по-течни храни, които имат в себе си собствени киселини, някакви зеленчуци. Един сос болонези сме си правили тук, всипваме една част, ако нещо остане, трябва да го прехвърлим в кутия, не да го държим в... Не е добре да стои много дълго време, да го приберете в хладилника с храната. За целта има специални контейнери или кутии, всеки в къщи разполага. Разбира се. Аз мисля, че много ценни неща ни каза, интересни, полезни насоки. Аз сега ще разгледам тук тези два щанда подробно, за да си избера с какво да подмена моите тигани, след което ще ви покажа как изглеждате в моята кухня. Благодаря ти още веднъж. Благодаря ти и аз. До нови срещи!
прибрах с доста нови неща от магазина на Cook & Home, защото там наистина е доста изкушаващо да пазаруваш, когато си любител кулинар. Това, което си взех, е нов лок тиган на немската фирма AMT, уребрен тиган на швейцарската фирма Zilis, един тиган за палачинки с сваляща се дръжка, един по-малък тиган отново на Zilis за ежедневна употреба и за финал една уребрена тава за BBQ, която още не знам как точно ще използвам, но със сигурност ще и намеря интересни приложения и ще ги споделя с вас. Изобщо в следващите видеа очаквайте рецепти с всички тези нови кухненски съдове, които нямам търпение да пробвам. За да сте сигурни, че няма да изтървете някои от рецептите, абонирайте се за YouTube канала ми, а също така пробвайте и автоматичният генератор за рецепти, в който може да търсите рецепта по избран продукт или търсен краен резултат. Линк за генератора ще намерите под видеото. За финал, надявам се днешното видео да ви е било полезно, да сте научили нови неща и да сте по-сигурни следващия път, когато си избирате тиган или изобщо какъвито и да е нови кухненски съдове, да знаете за какво да следите и как да направите по-добър избор. Ако пък решите да пазарувате от магазини Cook & Home, може да ползвате отстъпка Cook 15 за техният онлайн магазин. Кода за отстъпка, както и линк към онлайн магазина, ще сложа отново под видеото. Това беше всичко от мен за днес. До скоро с нови рецепти!